Така, казвам добър вечер на господин Георги Динев, доста добре е познат на петричката аудитория, на телевизия БАЦ. Нямате нужда от представяне, господин Динев. Добър вечер и на вас и на всички зрители на кабелна телевизия БАЦ. Така, благодаря ви, че уважихте местната медия, защото се оказва, че други политици от този град бойкотират телевизия БАЦ. Не знам защо. Няма... Това го казвам не като упрек към вас, а така си говорим. Вижте, от опита ми и като човек, не като политик, а по-скоро като човек, съм се научил, че мога да отговарям само за себе си. Така добре. Че това е ваше твърдение. Надявам се, че имате неоспорими доказателства. Това е закачка не към вас, а към те знаят за кой става въпрос. Сега, вие сте, освен депутат, да обърна внимание на уважаемите зрители, ще ме поправите ако бъркам, член сте, освен депутат, вие сте и член на Комисията по регионална политика, благоустройство и местно самоуправление. Това ли така? Да, разбира се. Бъркам. Да. И Комисия по въпроси на децата, младеща и спорта. Подчертавам това, защото тук ще засегнем теми в тази сфера. Да. Така, вие сте вече година, години и нещо депутат. Трудно ли е в днешно време да си депутат? Господин Дине, питам ви, защото знаете какво е общественото доверие към парламента. Ниско обществено доверие, хората не вярват на политиците. В интерес на истината сте прав. На въпроса ви дали е трудно, бих могъл да кажа със сигурност, че е доста отговорно. Защото колкото и отстрани това, което казахте като рейтинг, Народното събрание да се котира с доста ниски нива, работата, която се върши там, работата в тази институция, работата в пленарна зала, работата и в постоянните комисии, включително и тези, които вие споменахте, в които имам честа да участвам аз, е нещо много отговорно, защото това е институцията, в която се куват законите на държавата ни. А няма държава в света, която да работи, да функционира, когато няма закони. Така че като цяло, самата институция, Народно събрание е доста отговорна институция, и аз смело мога да заявя тук в ефира на кабелна телевизия БАЦ, че като народен представител от 44-то Народно събрание, това за мен е първи мандат, заедно с моите колеги, се стремиме наистина тези коти, които преди малко казахте, ниски нива на доверие, с всеки един изминал ден на работа на Народното събрание, тези коти да се повишават. И наистина много бих се радвал в края на нашия мандат да се говори с съвсем други думи за изцяло институцията Народно събрание. Да, в предишния си разговор с вас точно това засегнахме, че хора като вас, вие сте млади политици, трябва да промените негативното отношение, имиджа на парламента, защото вина за това имат политиците в парламента. Вина за това нямат само политиците. Аз смея да твърда, че вина за това има целият процес, който се извършва от 1989 година насам, разбира се. Самите хора станахме съвсем различни, изнервени, недоверчиви. Това не е само свързано и с политиците, разбира се, макар че, имайки предвид, че политиците са тези, които управляват или искат да управляват дадена държава, естествено, че по пътя на логиката те трябва да носят и голямата отговорност. Не бягам от тази отговорност. Основната вина за това имаме ние политиците. Но сам казах и преди малко, това е и моят стремеж. Това е и моят стремеж. В края на нашия мандат, не само нашия мандат, а и в продължение на следващите години, наистина нещата да върват към по-добре. Разбира се. Така, вие вече година, години и нещо сте депутат. Година и един месец. Така, какво успяхте да реализирате, да осъществите като амбиции, които сте си поставили и какво не успяхте, давайки си сметка, че много от нещата, които вие сте инициирали или искате да промените, не всичко зависи от вас. Разбира се. Ами точно тези дни се навършиха година и един месец от конституирането на 44-то Народно събрание на Република България. Година и един месец и малък период за законодателна дейност, същевременно и голям период от чисто човешки характер. През тази година, година и един месец, като народен представител, аз, заедно с моите колеги, сме приели над 120-130 закона,
около 210 решения. Вие говорите за цялата група? Говоря общо за цялото Народно събрание, независимо от политическите принадлежности. Опозиция, като общо, разбира се. Разбира се, че не всички законопроекти, изменения или закони или декларации са минавали с пълно единодушие, но винаги, когато е имало неща, които са били важни и за националната сигурност, и като цяло приоритетни за България, сме намирали общ език дори и с опозиционно представляващите партии в Народното събрание. И кои са конкретните ваши инициативи през тази година? Ами през тази една година в Пречупени нас не интересува Петрич и региона. Да. Специално за Петрич аз... То няма закон, който да касае Петрич, София, Пловдив или Варна. Да. Той касае като цяло държавата. Но нещата, които примерно касаят нашия регион, е едно примерно изменение в закона за водите, който наскоро беше внесено. Това касае стопанисването на язовирите. На територията на община Петрич има няколко язовира. А това е проблемен район. Ами вижте, той е проблемен за цялата България, за цялата страна, защото с този закон се дава една малко по-голяма яснота за стопанисването и кой носи отговорността за язовирите. Защото на територията на България язовирите са над 5600 като брой, така, от които 4700 са регистрирани и от тях 2700 не отговарят и на най-малкия критерий за язовир. Нали, може да си представите какво се случва, когато те не покриват нито едно изискване. Размита отговорност при аварии, не се знае кой може да дава финансиране, за да се поддържат тези язовири, което само по себе си пък води до предпоставка за тяхното... С големи драми, като се случват, особено Бургаско и Варненско, и ние не мога да разберем чия е собственост, общинска ли, частна ли е, държавна ли е, и областната ли управа ги стопанисва, дирекцията там каскади, язовири. И драмата е, че не се знае кой е стопанина. И вие сега с тия законодателни промени решавате веднъж за винаги този проблем. Ами надяваме се да се случи това, да. Надяваме се това да се случи. Друг важен закон, който приехме в началото на тази година, е закона за противодействие на незаконно придобитото имущество и неговото отнемане. Това е много важно, имайки предвид, че навсякъде се афишира силната позиция на страната ни и на правителството ни да се бори с корупцията. Много важен закон, който, разбира се, има и много и положителни и отрицателни коментари по негов адрес, но закон, който според мен ще повлияе значително за борбата с корупцията и за напред. Едно от най-важните неща, които успяхме като цяло да постигнем и се обединихме между всички политически партии, представени в Народното събрание, това беше договора, който ратифицирахме за приятелство, добросъседство с Република Македония. Един, според мен, исторически факт, исторически момент в развитието и на двете страни. Това е усилия, които при всички положения ще бъдат приписвани на сегашното правителство. Ами разбира се. За тия рестарт на взаимоотношенията между България и Македония. Ами разбира се, вие сам видяхте и последната седмица срещата на високо равнище в София. Така. Това също е един огромен исторически момент като цяло за България и за правителството на господин Борисов. И тук уместно да ви питам, са сумяхме ли от тия срещи, от това европредседателство, нещо да, грубо казано, да спечелим от тия неща? Признание в Европа, някоя друга сделка да сме сключили в полза на региона. Вижте, като цяло политиката не може да се измерва само с сделки. Да. Точно. Самия факт, че три дни Европа говори за София, да, и говори за София. Нямаше телевизионно предаване, нямаше новинарски блог в Европа, който да не започваше с новини от София. Само... Е, това е това, нормално, защото евролидерите бяха на крак. Декларацията, която се подписа, е може би също един огромен напредък, една огромна крачка към положителните неща, които са постигнати от правителството на господин Борисов, защото колкото и да има критикуващи от другите опозиционни политически партии, това е нещо много добро, така, което според мен трябва да се отбележи и трябва да се направи така, че да не остава просто в времето. Това, което съм чувал от опозиционните лидери, всички признават тези заслуги на правителството. Тук няма спор. Надявам се наистина да е така. Така, въпросът е дали сме дозряли като политици и правителство и опозиция да се умеем максимално да извлечем изгода от това европредседателство. Или ще се минеме само с потупване по рамото? Ами вижте, още от датата, която беше уточнена за започването на нашето историческо първо европредседателство,
имаше такива удари под кръста от опозицията, разбира се, което за мен беше недопустимо. Така, и кои сте удари? За кои и през цялото време имаше неща, които и чисто парламентарно, и чисто медийно се опитваха да се вкарват скандали, които да помрачат или по някакъв начин да ударят на имиджи на самото европредседателство. Тук не ставаше въпрос за правителството на господин Борисов или за партия ГЕРБ или за Обединени патриоти и така нататък. Тук ставаше въпрос за България и лично според мен беше и леко дволичие от страна на дадена политическа партия, която в момента е опозиция. Не, кажете ги. Да, казвам политическа партия, БСП, разбира се, когато те насякъде декламираха своята готовност. Декларираха своята готовност да подкрепят правителството по време на европредседателството, така, че това за тях е най-важното, което се случва в последните години на България. И в същото време се опитваха всячески да, както преди малко казахте, да свалят рейтинга на държавата като цяло, с дребни скандали от типа на скандала за ЧЕС и много други. Истанбулската конвенция дори. Ето, скандалът ЧЕС напрежение. Е матка на правителството, той не е на опозицията. Аз даже не бих казал, не искам да навлизам в скандала за ЧЕС, защото наистина не съм и запознат с него детайлно, но не смятам, че това е скандал на правителството, при положение, че тук се касае за съвсем други извън територията на България, европейски сделки. Гинка не е продукт на БСП. Аз и не знам какъв продукт е Гинка. Си е продукт на Гинка. Добре. С една дума, така да ви разбирам, това е една година, откакто сте депутат, има полза, късто участвали в законодателни промени. Да, специално за Петрич, за община Петрич. Аз трябва да заявя, че тук е много важен и връзката, която се осъществява между общинското ръководство на община Петрич, в лицето на общинска администрация, кмета господин Бръчков и държавата, чрез мое лице като народен представител от Петрич. Много е важно, когато има такива взаимоотношения, разговори, доверие, се получават и нещата. Когато има и желание за работа, пък се получават още по-хубави неща. Смело мога да заявя, че за последните година, година и половина хората сами видяха резултата от това, което аз лично и мой екип преди около година и два месеца по време на предизборната кампания говорихме с хората по срещите, които правихме по населените места в Петрич. Това, което коментирахме, пътя, Старчево, Първомай. Това е един, за 8 милиона. Разбира се, това е един път 8 милиона и това е нещо, което не е правено като инвестиция тук от не знам 20, от 40 години. Много години, да, разбира се. Това е път 13 км, който обслужва около 8-10 хиляди повече с селата. 5-6 села. Така беше анонсирано. Ми те са Старчево, Карналово, Михнево, Каврекирово и Първомай. Това е продукт на вашата съвместна работа с кмета Димитър Бръчков и неговия екип. Това е продукт на добрата политика, която води като цяло и правителството на господин Борисов. Продукт и на добрата комуникация и връзката между местна администрация, местно ръководство, народен представител, държава. Точно това искахме да обясним и на нашите избиратели преди година и един месец. Че така е много важно и да се. Много е важна тази връзка между местно ниво, народен представител, държава. Няма окей тази връзка. Няма съмнение за това. Разбира се, тук мога да заявя и парите, които бяха отпуснати с постановление на Министерски съвет за кооперативния пазар. Лева. Първо за кооперативния пазар, разбира се. Милиони вече, 300, нали? Милиони 300, вече всеки може да види реалните това резултати. Това не са общински пари, а са пари за правителство. Това е от преди година и половина постановление на Министерски съвет, отпуснати пари за кооперативния кога пазар на Петрич. Кога ще открият този пазар? Да го от... Еми не мога да ви кажа, но предполагам, че е скоро, имайки предвид, че той е почти завършен. Да. Предполагам, че ще бъде скоро. Това е едно бижу за петричани и аз лично съм очарован от това, което виждам. Няма да скрия и последното постановление на Министерски съвет от тази година за около 600 000 лева за болницата, която за реновиране на болницата. Да, разбира се, за сградата на болницата. Да. Става въпрос до грама, отделения, вътре ще се правят някакви ремонти. Тоест цялостно се прави. Да, да. Фасадата това, на сградата. Това само по себе си показва и една, как да ви кажа, едно постоянство и в управлението на държавата. Не. Защото тези пари, за да остават и да бъдат отпускани по общините, това говори само по себе си за една прекрасна фискална политика. Вие сте бил и председател на общински съвет, преди това сте бил общински съветник, предишни години, предишни управления, инвестирани ли с толкова държавни пари в тази община? Ами, за съжаление, не. Защото поне това, което съм запознат аз, не. Тоест, означава ли това, че правителството има специално отношение тук към Пиринския край? Не бих казал, че има правителство специално отношение, а означава, че първо община Петрич,
работи много добре, участва с проектни предложения почти по всички възможни програми, по които може да участваме. Второ, връзката между община Петрич и държавата посредством народния представител в мое лице. И трето, добрата финансова политика и фискална политика на правителството. Защото когато се води една такава разумна политика, има възможност да бъдат заделени средства. Тук не говорим само за Петрич. Да. Тук говорим за общини от цяла България. Така, да засегнем една от болните теми, националната спортна база, или там как се казва точно, стадиона. Този казус години вече няма разрешение. Тук си изпълним една вашия, как го кажа, брифинг или пресконференция, на която ни обяснявате за договореностите между собствениците Етно ООД, фирмата, която стопанисва въпросната база. Припомням вашата пресконференция. В хода на делата Етно ООД представя копия от анекс, който изменя изцяло подписания договор между двете страни. Става въпрос за общината и въпросната фирма, която стопанисва. Нали така? Това са двете страни. Да. Общината и да. Въпросната фирма. Като променя съществено клаузите, касаещо изпълнението на инвестиционната програма и евентуалното обещение, което НСБ АД ще дължи при прекратяване договора. Как се случва това изменение или този анекс без едната страна? Значи първо, пресконференцията ми беше по повод писмен отговор от министър Красен Кралев. Представихме го едно към едно в новините. Да. Страните по договора не са община Петрич и Етно. А кои са? Вкарайте ни в чак. Национална спортна база ЕАД София и фирмата, която в момента наема. Тоест драмата е между спортната база и наематели. Аз го казах и на пресконференцията, казвам го и сега. Никога община Петрич не е имало някакви договорени отношения с въпросната фирма. Да, защото аз това, което чета тук публикация от struma.com, чета следното. Той уточни, т.е. имате предвид вас, че е провел, вие сте провели разговор с представител на фирмата и на база на този разговор е прозрял, т.е. вие сте прозряли, че проблемът с общинските клубове и фирмата на Емато е на личностна основа. Абсолютно. Така. Аз мога да го потвърдя и днес. Така, т.е. какво излиза, че тук не е важно юридическата стойност на документа, не е важно договореностите, времените настроения на някой си, на Ематела. Значи, вижте, цялата... Това, което се случва, цялата фактология, с която запознах всички жители на община Петрич. Кой е наемател на това? Наемател е фирма Етно ЕОД с седалище курортен комплекс Златни пясъци. Значи от две седмици издирвам въпросните фирма и наематели. Няма ги, скатават се. Имам разговор с уважаеми зрители. Две седмици вода разговори, преговори с един от охранителите на фирмата. Митко се казва, не му разбрах фамилията, който до две седмици се скатава, търса хората. Това военен обект ли е? Не мога да говоря за други лица. Секретен обект ли е? Не мога да говоря за други лица, само бих искал да спомена. Вие как ги намерихте тези хората, които управляват стопанисва тази? Вижте, аз живея в Петрич. Така. Петрич е един малък град и ние се познаваме с всеки. Аз никога не съм се крил от среща, както и с хора, които представляват дадената фирма в Петрич, така и с абсолютно всички други, които по един или друг начин са засегнати от този проблем. Няколко пъти съм се срещал. С кой сте се срещнали? С един от хората, които представляват дружеството. Да. Да, така. И от тях, това, което знам, е това, което го казах и на пресконференцията. Те твърдят, че им се дължат пари. Странно защо. Кой им дължи пари? По тяхни думи, едно сдружение с нестопанска цел, подчертавам, сдружение с нестопанска цел, което е било управлявано от господин Венцислав Георгиев през далечната 2012-2013 година. По техни думи тези пари се дължат в момента от община Петрич. Доста учудващо лично за мен. Доколкото съм запознал... Т.е. те твърдат, че общината дължи пари. Ами явно не могат да разграничат община Петрич с едно сдружение с нестопанска цел, в чиято абревиатура има общинско. Общински футболен клуб Беласица Петрич. Защото вие при малко казахте, че общината няма нищо. Това, което мога да заявя категорично, базирайки се на факти, е, че те, въпросната фирма, бяха предявили един иск към това сдружение. Водеше се и дело в районен съд Петрич. Ноември месец 2017 година районен съд Петрич постанови решение, с което отхвърли искането на жалбата на фирма Етно за дължими суми от сдружение Общински футболен клуб Беласица Петрич.
доколкото съм запознат, те обжаваха в окръжен съд в Благоевград. На 16 май, това е публично достояние, има решение от окръжен съд Благоевград, подчертавам, което не е влязло в сила, с което решение окръжен съд Благоевград потвърждава решението на районен съд Петрич, че за тях такова нещо няма. Така че какво няма? Че задължение? Няма задължение, няма задължение. Към общината фирма. Няма задължение. Не общината, сдружението с нестопанска цел, да. И един такъв мит, защото това с месеци, да не кажа и с години, беше разказвано от хората, които държат национална спортна така. База като наематели в момента, беше разказвано като един мит и пречка за бъдещи преговори, да може нашите деца на общински футболен клуб Беласица, сегашните, които да. От 2016 са 100% общински, да осъществяват своята състезателна дейност там. Казвано беше, вие ни дължите пари, вие така, вие така. В момента с решенията на двете инстанции, да, има и още една инстанция, разбира се, нямам идея, след като влезе в сила решението, дали да бъде... Те могат да обжалват. Разбира се, до Върховен касационен съд могат да се обжалват, това е тяхно решение, аз нито съм страна, нито да. Мога да кажа какво да правят, но един мит отпадна на две инстанции, че се дължат пари. И затова и на пресконференцията, затова и сега заявявам най-категорично, че за мен проблема е личностен. Не съм искал да се случват така нещата. Даже ако ме гледат и представителите на тази фирма, за пореден път ги призовавам да се седне на една маса и да се разберем. Защото наистина в момента единственият потерпевш са нашите деца. Нито аз, нито вие, нито кмета, нито общинските съветници, нито хората в София, които стопанисват като собственост национална спортна база. Да, бе, ме, в момента страдат нашите деца, това са дават... над 350 деца от всички гарнитури на Беласица. Отстрани погледнато на обикновените хора на Петрич си задават въпроса как така депутата Георги Динев, тук кметската управа, цяла държава, цяло правителство в лицето на спортния министър, премиера, не могат да се справят с един частник. Ами вижте, живеем в времена, в които всичко зависи от съда. След като законите позволяват да се водят дела, да се намират неща, които да се позовават на законите и да не се случват нещата, аз казах и в отговора, който прочетох от министъра, той министъра го цитира, има един анекс, който е приложен в последствие, подписан от покойния вече господин Петър Божилов в качеството му на управител на Национална спортна база ЕАД, който анекс тотално променя целият договор в полза на наемателите. В момента държавата в лицето на Министерството на спорта и Национална спортна база ЕАД води дело, което да оспорва, с което се иска една тройна експертиза върху подписа на покойния господин Божилов. Доколкото съм запознат от хронологията и от отговора на министера, датата е 1 юни 2018 година на делото. Предполагам, че там вече ще излезе истината. Това казва и министера, че мисли, че вече ще се покаже. Даже неговото твърдение, че е представен един неистински документ. Добре, ако както излиза договора, бил до 2022, така ли? Да, 10 години от 2012 до 2022. Те сега ще минат тия години. Тоест, аз така като знам как се водят делата в тази страна, няма да имам положително развитие до 2022 година. Тогава свършва договора, нали така? Да. И какво следва? Кой ще, грубо казано, на уличен жаргонен език, кой ще лапне тази база? Значи, вижте, базата е собственост на държавата. А следвайки законите и процедурите, ако държавата има две неща, или да инвестира средства в тази база и да си остане да собственик, да или пак да обяви конкурс и да си явят хора, естествено, вече който отговаря на условията и покаже най-добри резултати. Така, от днешния разговор излиза, че ще чакаме 2022. И само бих искал и две неща, още едно нещо да кажа, защото в вашето предаване преди две седмици вие казахте, че едва ли не съм вдигнал ръце и съм абдикирал. И то така излиза от днешния разговор. Напротив, ако внимателно сте гледали цялата пресконференция, не съм я гледал, признавам си. А тогава не коментирайте. Цитирам местната преса. Не. Вие казахте, че имате целия запис, защото се излъчваше и по кабелната телевизия. Излъчваме по новините. Един малък упрек към вас. Когато коментирате неща и давате толкова категорични оценки за разни хора, изгледайте поне предаването. Да, от днешния разговор така е ли за че. Аз казах дела, и го казвам пак. И не мога и го казвам пак. Какво запознавам жителите на общината с хронологията на събитията и фактологията. Въпросът до момента. Е вие какво може да направите? И това, което казах, че няма да спра до тук, борбата продължава. Това го казах и на пресконференцията. Борбата е в съда. Вие нищо не можете да направите. Това не означава, задаваме въпроси до министри, търсим постоянни срещи. Така. Това не е ли борба?
Няма как да изкараме оръжие и да се стреляме по улиците. Това е. От днешния разговор става ясно, че се водят дела. Да. А знаем как се водят делата в България, се проточват с години и ще чакаме положително развитие 2022 година. Не 2022, аз съм убеден, че положително развитие ще има в близките месеци. Защото вие ми казахте на предишния разговор, че очаквате положително развитие до няколко седмици. Значи аз ви казвам, че всичко разчитам на това, което добрата се случва воля в съда, страна на... разбира се, да. Обаче аз не виждам да има добра воля от сигналите, които чувам. Аз се надявам, значи въпреки това, което се случва паралелно, успоредно с съдебните дела, пак казвам за пореден път, че няколко пъти се водят и разговори с сегашния наемател. И вие сте оптимист. Аз лично съм оптимист, да. Аз лично съм оптимист, защото според мен, както казах и в началото, за мен това е една личностна борба. Още от самото начало, между, не знам, даже и между кои страни вече. Да, но... и аз се обърках. Да, да, казвам ви го съвсем откровенно. На мои въпроси, значи аз тук искам да подчертая, че никога не е ставало въпрос този клуб да играе безвъзмездно на тази база. Не. Единственото, което сме искали винаги, е някаква разумна договорка. И като цена дори, и като абсолютно всичко друго, което се договори на една такава бъдеща среща, за да може наистина всички деца от Общински футболен клуб Беласица да играят. Или ако не, когато дойдат при вас в предаване хора от въпросната фирма, която в момента е наемател, попитайте ги защо, нека кажат. До вчера мита беше, че се дължат много пари. Така, този мит вече падна, така не. Че аз не виждам освен личностно какво друго е причината тогава. Така, аз призовавам собствениците от ефира на телевизия БАШ за пореден път. Фирма, представители на фирма Етно ООД, каниме ги тук в ефира на телевизия БАШ да се чуе и тяхната гледна точка. Оставам за пореден път, ще кажа, уважаеми зрители, тук пред депутата Георги Динев, с горчивото усещане, че след като отказват оценка и мнение по този казус, оставаме с горчивото усещане, че въпросните фирма, наемател, се скатава. Така излиза, господин Динев. Не две седмици да ги издирваме и се крият наемателите. Сега няма значение кой крив, кой прав. Важното е, че са ощетени децата на Петрич. Разбира се, за пореден път ги призовам, за пореден път и го констатираме този тъжен факт. Това е най-лошото, което може да се случи и пак единствената ми цел, единствените, нито имам амбиции към Национална спортна база Цар Самуил, нито искам нещо друго. Искам децата на Петрич да имат своя дом. Така, един въпрос имаше в форумите, да провокирах петричани да зададат въпроси тази вечер. Един от въпросите беше във Фейсбук какво става с юношеския, детски юношески тим на футболен клуб Беласица. Ще го има ли или няма да го има? Има драми там с този клуб, с юношите. Аз не знам да има някаква драма при положение, че и преди малко казах, че над 350 деца тренират в момента в детско-юношеската школа на Общински футболен клуб. А къде Беласица тренират тия деца? За съжаление по селата. Стадионите по селата, които са не в оптимално състояние, което би трябвало да бъде, за да може да поеме и тя, развитие на деца. Как ги транспортират? Вие разбрах, има нов автобус. Да, и това, една положителна новина. Да, това също е съвместната ни работа с държава, община. Поне осигурен транспорт, за да може децата да играят по чукарите из Петрич. Не казвам чукарите, защото наистина и хората от населените места, където са тези стадиони, правят всичко възможно, местните жители правят всичко възможно терените да са в едно добро състояние. Но пак казвам, той и ЦСКА играят в Панчарево, водят тренировки в Панчарево, но играят на Българска армия, също предполагам и с Левски, и с другите водещи отбори, Лудогорец също. Хубаво е да имаме няколко такива терени по селата, които да поемат тренировките. Да. Но разберете, вие не сте от Петрич, но дома на Беласица е Цар Самуил. Е, да, дима, аз разчитам на вас, вие точно да правите по този въпрос. Точно, аз не съм спрял и за това. Не очаквате аз да реша този въпрос. Разбира се, че не очаквам. Не. Но точно и за това казах и преди малко, че никога не съм абдикирал, не съм вдигал ръце и няма и да го направя. Ставайки въпрос за стадион. Ами аз от това вашето участие през годините в това предаване съм останал с това впечатление, че вие милеете за футболен клуб Беласица. Не само за футболен клуб Беласица, а за спорта в общината като цяло. Да. Да засегнем и друга болна тема. Сега тук тази болница, прословута болница, това обединение, вече мина година от това обединение. Има ли полза от това нещо? Трябва да се раздели на няколко гледни точки. Аз съм един от
хората, които заедно с господин Бръчков, заедно с председателя по това време на бюджетната комисия, господин Тренчев, заедно с заместник кмета Илко Стоянов, не искам да изборявам и други, защото при всички положения ще пропусна някой, сме хората, които изнесохме тежеста на това обединение. Разберете, винаги съм го казвал и на сесията, която проведохме в читалищния салон, когато точно с докторите имахме проблем, винаги съм го казвал, че има решения, които са и непопулярни. Но точно такива отговорни решения са важни за един градоначалник, за един общински съвет, за хора, които наистина показваме, че милеем. Дали е правилно след година и нещо, фактически след обединението, съм по-уверен от всякога, че това беше и е единствения правилен ход. Да. Самите цифри, които чисто икономически, макар че здравеопазването най-малко трябва да се разглежда от икономическа гледна точка, но самите цифри сами по себе си показват, че сме направили един много отговорен, тежък, но правилен ход с това обединение. Тук е мястото и да поздравя и разбира се и Общинския съвет, кмета на община Сандански и докторите, които са и от двете болници, че въпреки, че беше трудно и за двете страни, успяхме да намерим начин, вариант да постигнем това, което е в момента. Многопрофилна болница, Югозападна болница. Да, сега и казвате новината, че са заделени 600 000 лева за реновиране на сградата. Това е за сградата. Подчертавам, това е за сградата, която сграда не е собственост на Многопрофилна болница Югозападна, а е собственост на община Петрич. Така, друга важна тема, свързана с Петришкия край. Тук гледам драми около чета, аз се информирам от сайтовете. Няма, за съжаление, как да присъствам на повечето заседания на Общинския съвет. Другия голям мегапроект, ще ни кажа докъде е стигнал този казус, с парка. Ще го има ли този парк или не? Странна работа, един хубав град като Петрич, няма парк. Аз съм убеден, че парк ще има. Това е историята там около този парк. В детайли като цяло не мога да ви запозная. Това е от мегапроектите на Петрич. Да, разбира се, но този мегапроект се движи от Общинска администрация Петрич. Има екип, все пак сме в предаване, в което аз при положение, че не съм на 100% запознат с всички последни стъпки. Знаете, да, това, което мога да гарантираме, че парк ще има. Ще има. Просто се спазваха процедури, които за съжаление са такива, че минават доста време, докато се извървят по тях. Убеден съм, че даже в скоро време ще има и първа копка на парка. Ще ме поканите на първа копка. Ами, предполагам, че господин кмета ще ви покани на първа копка. Да. На нещо, господин кмета, господин Бръсков, миналия път ми обещахте да ми дадете едно рамо. Аз да се възползвам от грозната тук практика в тази страна, връзкарството, порочната. Не знаете, ние обичаме да връзките, да използваме връзките, където има българина. Такава е, за съжаление, народопсихологията, да ни уредите интервю с кмета Димитър Бръчков. Не знам как така ми вменявате роля да уреждам някакъв... Ими вие сте на листа от ГЕРБ. Вижте, депутатът от ГЕРБ, той скоро го преизбраха за лидер на ГЕРБ. С сигурност това, което мога да заявя, че господин Бръчков никога не е отклонявал покана за интервю, журналисти, за срещи и така нататък. Тоест не е някой специално. Абсолютно съм сигурен. Така че нямам идея защо или вие. Така предполагам, че ви направи впечатление, че откакто е 3 години кмет, Димитър Бръчков един път не е участвал в тази телевизия. Не мога да отговарям от него. Да. Тоест не знаете някакво да е лично отношение. Убеден съм, че няма лично. Абсолютно съм убеден, че лично отношение няма. Питали... И не би трябвало да има. Да, пита ви не за друго, защото имаше решение на Общинския съвет да се прекрати договора с телевизия БАЦ. Значи вие ме интервюрахте в деня на сесията, ако не се лъжа. Да. Вие не бехте запознат с тази история. Аз и тогава ви казах, че това решение за излъчване на пълен запис на сесиите след тяхното провеждане беше от всички единодушно, от всички общински съветници. И това беше повечето и като моя инициатива. Инициатива на цялата група общински съветници и от ГЕРБ. Кмета го прие радушно като кмет. Също беше въодушевен от тази идея. И аз и тогава ви казах, че няма нищо по-хубаво от това сесиите да бъдат предавани на запис. Да. Ако имахме възможност, не би било лошо и наживо. Но имайки предвид, че те се провеждат във време, в което повечето хора са на работа. Не, и повечето хора са на работа. Това, което бяхме взели с решение и в частност с ръководството на кабелна телевизия БАЦ за излъчване в прайм тайма, за мен беше идеално и по този начин давахме възможност на хората и от града, и от селата,
края на вечерта да изгледат това, което се е случило през деня на сесията, защото само по себе си заседанието на Общински съвет се явява мини народно събрание за дадената община. Така. И решенията, които се взимат там, касаят ежедневието на много от жителите на цялата община. Така че аз и тогава ви казах, без да не бях запознат с детайлите, защо се е случило това и какво е породило това решение на Общински съвет, но мисля, че нещата се оправяха, защото аз ви казах, разбрах, че това вече е време. Положително развитие. Ами аз съм убеден, аз и тогава ви казах, не знам защо се е получило така, но беше въпрос на време, това да се промени, разбира се. Така, добре, благодаря ви за това участие, господин Динев. Аз ви пожелавам успех в усилията ви да помагате, нали това е вашата работа, разбира да се. Помагате на местната община, да давате рамо в София. Да се движат проектите тук в Петрич. Разбира се. Защото господин Динев, трябва да си го кажем, вие в момента имате инструментите на властта. Малко депутати от Петрич са имали такава привилегия, ако направим дисекция през годините. Не мога да се връщам назад и да коментирам мои колеги от преди години и така нататък, но наистина сте прав. В момента ГЕРБ държи всички власти в България. Не, тук не мога да приема това ваше становище, защото ГЕРБ управлява с коалиционно споразумение с нашите партньори от Обединени патриоти. Е, това казвам, вие държите законодателната, съдебната власт, изпълнителната. И държим и голямата отговорност, нали? Така. Точно. Аз това ви казах, с големите неща идват и големите отговорности. Така че въпросът ви... За една година можем да кажем положителна оценка за управлението. Не е въпросът дали аз ще го кажа, въпросът е, че хората го казват. Това е хубавото. Затова ви каним, да чуем. Вие сте гласът на Петрич. Благодаря. Управляващите в този град. Пожелавам си наистина вашия успех и успех за петричани. Не личен успех. Да, разбира се, точно това казах и аз. Да. Добре, благодаря ви за това участие, уважаеми жители. Аз също ви благодаря. Караме по реда на предаването. Сега ще си припомним една много хубава песен на Тони Димитрова. Повода да я потърсиме и да пуснем тази песен е, че тя...